Не ми се обяснявате тук колко сте били за законността и за какво ли не, и в това същевременно да правите проблеми на хора, които са коректни и точни партньори на общината години наред. И ако този човек ви каже довиждане, общината ще изпадне в екологична криза, защото на базата на договора, който имате вие с концесионера на депото, тази дупка трябва да е готова до година, и ако не е готова, 9 общини няма къде да си фърлят боклуците. И забележете, това се прави само като инвестиция, без общината да дава 1 лев. За сметка и само за риск на концесионера. Първо, това не е така, защото цената на инвестицията е инкорпорирана в цената на депониране на тон отпадък, и вие го знаете много добре това нещо, защото вие сте били този, който е подписал концесионния договор. Господин Попов, вие сте този, който говори за фирми. Точно. Аз говорих за едно арбитражно споразумение, което вие сте сключил на 2 декември 2021 година. Един ден след като това нещо е поискала фирмата с едно писмо от 1 декември. Това са фактите. Фирмата е поискала да се замени това делата да се гледат на 3 инстанции от български съд на 1 декември и вие на 2 декември сте сключили това арбитражно споразумение. Наше право е да твърдим и да претендираме, че вие сте действал без представителна власт, тъй като не сте бил правомощен за това от представителите в регионалното управление, регионалното сдружение за управление на отпадъците. Това е един юридически казус, който накрая ще се реши от Върховен административен съд. Моят коментар беше в тази насока, че вие сте заменил клаузата за това делата да се гледат от български съд на 3 инстанции, където хората и жителите на Пазарджик могат да се надяват на един справедлив съдебен процес, с едноинстанционно производство пред някакъв арбитраж. Така, другото, което е, искам да ви кажа, че когато стъпих в длъжност, вие не бяхте плащали фактури на същата тази сепарираща фирма и задълженията бяха 3,5 милиона. И за това те ни съдат. Не защото ние не сме им плащали, защото вие не им плащахте 6 месеца и се натрупаха тези задължения. До тук повече ще спра. През цялото време аз съм имал уважително отношение, спазвал съм някакви институционални отношения и съм ви говорил на вие. В качеството ви на общински съветник ще ви помоля и вие да говорите по същия начин, да се обръщате към мен, а не на ти. Относно 4-те мандата, благодаря. Това времето и Господ ще го покаже. За сега нямам такива амбиции, бъдете спокоен. Благодаря. Това е повече, спирам по тази тема. Сега, кмете, няма да спираме. Ще си ги кажем всички неща. Този стол, на който ти стоиш, предполага да управляваш, а не да се оправдаваш. Мале, ти се оправдаваш 1 година. Ма ти не знаеш ли какво наследство получаваш? Ами къде си тръгнал тогава да управляваш, като си не знал къде отиваш? Ма извинявай, но какво нямаше публичност? Всички тези неща са били на страниците на общината качени. Ми всички. Че сте дължал 3,5 милиона на сепариращата инсталация. Колеги, на общината ли? Колеги, моля ви. Чакай. Колеги, моля ви. Твоята работата на кмета да намира средства и да плаща. Точно за това съм предложил да поемем заем, с който да платим задълженията, които вие натрупахте в периода 2019-2023 година. И това става през заем. А как предлагате да стане? С увеличение на данъците и разпродажба на имущество ли? Което питам, вие сте правили през годините? Това става през заем с гратисен период 3 години